топъл дъх и нежна кожа. Страст в вените тече. В параклиса на Божно тя преплела и ръце. Той до нея е застанал. Как те стигнаха до тук? Срещнаха се вътре в бара. Той на водка, тя с вермут. Бе самотна, бе и тъжна. Бе на масата сама. Той седеше сам на бара и веднага я видя. Аромата на цигара бе премесен с фин парфюм. Той запали болка стара, неспокойният му ум. Беше същото момиче, вече станала жена. Беше малко по-различна, но веднага я позна. Бе любов, но бе и рана. На годежа каза да, но не стигна до олтара. Тежко тя се разболя. Казаха й, че остават месеци броени дни, и тогава тя му каза: повече не ме търси. Тя затвори и заключи телефона и дома. Казаха му, че замина. Той прие го на шега. Мина месец и година. Той дори и не разбра, че лечението мина, но е тъжна и сама. С плахи стъпки той пристъпи. Бяха същите очи. Тя видя го и сърцето вмиг облясе в сълзи. Каза му, че го обича и помоли да прости. Тя за него беше всичко. Той разбра, но го боли. Той я търсил и разпитвал. Всички близки, дълги дни, страдал, плакал, но обичал и изкитал до зори. Каза му как е живяла, без надежди и мечти, но е молила с вяра всичко да се промени. Станаха и тя предложи да запалят по една малка свещ на Дядо Боже. Отново ги събра. Бе параклис до морето. Беше рано сутринта. Тя се моли най-горещо. Той гори от любовта. И се радват небесата. Пак съдбата ги събра. Щом е жива в сърцата, вечна е любовта.